наистина удоволствие на 11 май човек да участва в нещо, което смесва толкова много тържествени моменти. Днес е църковният празник на най-уважаваните от нас духовни учители на нацията. Днес е празника на гимназията, Националната гимназия за древни езици и култури. Класическата гимназия е една от ритните гимназии на страната, една от малкото гимназии, в които духовността се съхранява, една от гимназиите, които дават образование, което подготвя и променя човек за цял живот. Честит празник и от мен! Изложбата, която виждаме днеска, всъщност днеска се завърна в своя роден дом. Всъщност това е една композиция, дълбоко премислена, която разказва с текст и светлина историята на българската книжовност, отидването на Кирило Методиевите ученици в България през ранната пролет на 886 година, чак до история славянобългарска на отец Паисий и началото на българското възраждане. Изложбата позволява на всеки да се докосне до магията на средновековните книжовни паметници. Тя ни е скъпа, не само защото е съвместно дело на няколко институции, занимаващи се с Кирило-Методиевската проблематика. Това са катедрата по Кирило-Методиевистика в Софийския университет, научно-изследователският център Иван Туйчев, Кирило-Методиевския научен център при БАН. Но и защото цялата работа по нейната подготовка, художествено оформление, събирането на материала, описанието, подреждането и превода от български на английски език беше осъществена от бивши възпитаници на класическата гимназия. И това беше идея на първия директор на тази гимназия, госпожа Георгина Тончева. Изложбата е посветена на 1150-та годишнина от успението на Свети Кирил. Изложбата има за нас не само символично значение, тя носи и огромен образователен заряд. И това е основната причина да я показваме отново и отново.